Здравейте, мили везни! Честити рождени дни! Бъдете живи и здрави, щастливи и много успешни! Днес ще разглеждаме енергията през октомври, която ще бъде много силна и специално за везните ще бъде много силна тази енергия. Вие ще сте от хората, които най-силно ще я усетите. Ще има новолуние в Везни на 14 октомври. Слънчевото затъмнение ще бъде на 14 октомври и лунното затъмнение на 28 октомври. В този коридор на затъмнение, моят съвет към вас е да не взимате важни решения, просто да оставите енергията да работи сама и да останете в един покой, да търсите баланса вътре във вас, да не бъдете сприхави, да не отговаряте на негативната енергия с негативност и така нататък. Търсете баланса вътре във вас, мили везни. Като начало, слънчевото затъмнение ще работи във вашия сектор на дома, семейството, където ще имате възможност да заздравите връзки с ваши близки и роднини и ще решавате ежедневни проблеми. Нека да видим каква ще бъде вашата основна енергия, мили везни, през октомври. Петица мечове. Тази енергия вие ще усетите фалша, лицемерието. Това ще бъде кармично време за вас, където вие ще трябва да решавате кармични задачи. Най-вероятно във вашето обкръжение, така да се каже, ще има хора, които ще имат фалшиви маски и ще хвърчат. Виждате ли тези хора как хвърчат тук и тези фалшиви маски? Но аз виждам огромен позитивизъм в тази карта, защото виждате ли тази пеперуда, тя ще се възроди. Време на кармични... самото време е силно кармично, както съм споделяла в някои от моите видеа, и когато има някакъв такъв фалш, ние трябва да се радваме, че маските падат и виждаме кои хора са фалшиви, защото ние нямаме нужда от тези фалшиви хора. Ще премахнем през октомври фалшиви приятелства, фалшиви връзки, взаимоотношения. Няма значение дали са близки, роднини, приятели или просто познати или колеги. Дори е възможно чрез тази енергия да премахнем всички негативи от нас самите. Това ще бъде период, през който вие ще имате възможността да пречистите енергията си от всякакви негативизми. Дори е възможно да се освободите от всякакви зависимости, алкохол, цигари, наркотици, други зависимости, които изпитвате. Вие ще бъдете напълно в една кармична енергия на пречистване, премахване, приключване, мили везни. Възможно е за някой от вас това да бъде една много тежка енергия, но повярвайте ми, че това е най-доброто, което може да се случи на човек. Да осъзнае реалността, сред какви хора е заобиколен, какво има в живота му, което пречи да продължи напред. Примерно, ако има неща, които ви пречат да продължите напред, сега е периода, през който вие може да ги премахнете. Когато дойде една такава енергия в нашия живот, означава, че ние сме към края. За нас един етап от живота приключва и идва един нов етап от живота, през който може да започнем ново начало. Нека да видим каква ще бъде енергията в любовта за вас, мили везни, в финансите и в здравето. В любовта, деветка жезли. Вие ще защитавате нещо, вие ще защитавате вашата любов, вашето семейство, вие ще сте в енергията на защитата и то много силна огнена. Все пак северния лунния възел Овен Везни ще ви влияят директно, индиректно и вие ще сте в огнената енергия на защитата. Нека да видим какво защитавате, мили везни, в любовта. Ще търсите истините, ще търсите възможности, знания, мъдрост, умения. Ще търсите това, което на вас ви липсва в любовта. Още
За тези, които усетят фалша в взаимоотношенията, ще има напускане. Възможно е да има приключване на партньорства, връзки, взаимоотношения, дори да се стигне до раздяла с хора от семейството. Мили приятели, една такава трансформация никога не е лесна. Винаги е трудна, но понякога най-добрият вариант е да се тръгнем от там, където не се чувстваме разбрани, където хората не ни приемат такива, каквито сме. Няма нужда да оставаме в една такава енергия. Ето, самата карта падна за вас. Нов етап от живота. За вас октомври месец ще бъде трансформиращ, много силна трансформираща енергия, приключване на кармични връзки, отношения, приключване на всичко старо и ненужно, премахване на стари товари, които вече не ви вършат работа. Нов етап от живота в любовта. Мили Везни, нека да видим какви ще са вашите финанси. Конфликтни. Явно имате неща, проблеми, които да решавате. Финансите ще ви трябват, ще усетите едно напрежение. Нека да видим още относно финансите на Везните, каква ще е енергията. Ще дойдат за вас нови предложения за нова работа. Възможно е там, където работите, да имате някакви конфликтни ситуации, неразбирателства, да има едно такова неприятно неразположение, меко казано, и просто от вас да се изисква да се махнете от там, защото хората не са коректни. Хората, с които работите, не са коректни с вас, и вие ще търсите варианти и ще получите. За вас ще има предложение, ново място, нова работа. Нещо ново идва в живота ви, във вашата финансова сфера, стабилна, която ще е за дълго време. На тази позиция, на която се утвърдите, това ще бъде за доста дълго време и ще успеете да стигнете до вашата финансова стабилност. Тоест, вас ви очаква трансформация в любовта, в работата и в финансите. Нека да видим здравето ви, мили Везни. Здравето ви е прекрасно, вие се чувствате като дете, живи, жизнени. Нека още да видим за вашето здраве, мили Везни. Прекрасно е, ще искате да пътувате, да излизате, да се забавлявате, ще търсите някаква информация относно вашето здраве, макар че се чувствате добре. Възможно е да имате някакво неразположение, което да изисква от вас да взимате бързо решения или нещо да търсите, лекарства, витамини, добавки, може да е спорт, може да е йога, може да е медитация, нещо да търсите. Възможно и здравето ви да не е само здравословно, а емоционално, да търсите начини, методи за духовно израстване, защото това е движение, това е сила, това е емоция и това да се чувствате като дете, да търсите начини да оздравите вашето вътрешно дете. Нещо от миналото ще се върне, което ще ви накара да се чувствате емоционални през това време и вие ще искате да търсите начини как да го премахвате. Знаете ли нещо като пречистване на негативна енергия, виждам. Изцеление на вътрешното дете, изцеление на енергията, балансиране на дух, душа и тяло. Да, ще премахнете трети фактори. Трети фактори може да са емоционални личности, които ви вредят по един или друг начин. Ще ги пречистите и ще ги премахнете. Умората, която изпитвате, вече ще бъде към своя край. За вас започва едно ново начало. Може би сте преуморени от работа, от действия, може да сте преуморени от най-различни ситуации, да търсите баланс за спокойствие, за рехабилитация, за регенерация на вашето дух, душа и тяло. Това са стари травми, които ви пречат да продължите напред. Вашите емоции, травми от миналото, т.е. вие повечето ще лекувате своето вътрешно дете, вътрешното усещане, травмите, които са вътре във вас, отколкото здравословното ви състояние. Да, и Луната ще ви помогне да го направите. Правете лунни диети, мили Везни, правете
някакви чистки, някакви медитации. Или аз обичам да паля свещи, църковни свещи и тамян вкъщи. Това е начинът, по който аз пречиствам своята енергия. Това за вас просто е едно как да кажа, предложение, което да ви помогне да пречистите вашето дух, душа и тяло и вашата негативна енергия през тези кармични времена. Да, вие ще успеете да стигнете от вашия баланс и ще сте горди с постигнатото. Ще минете през доста трудности, ще минете през един период, който няма да ви е никак лесен, но важно е накрая крайния резултат, който ще ви донесе това, от което имате нужда. Нека да видим ангели и архангели какво ви съветват, мили приятели. Изчисти пространството. Архангел Йофия, оправи безпорядъка, изчисти енергията около себе си и използвай фъншуй. Изчистете вашата енергия, мили везни. Ясно усещане, Архангел Рагуел, обърни внимание на повтарящите се физически и емоционални усещания, тъй като те са напътствия от Бог. Вие ще успеете да изчистите вашата енергия, просто ви трябва малко време, търпение. Обичайте себе си, бъдете живи и здрави, честити, забавлявайте се, уповавайте се на позитивната енергия и премахнете всичко негативно и ненужно от вашия живот. Бъдете здрави, мили везни!